Гражданите трябва да излучим с явно гласуване контактна група, която да преговаря от името на гражданите. Аз съм с пичешката. Това за споразумението са глупости. Има закон, който е прият. Там нататъка няма процедура. Значи премиера не може да обещае нищо, защото няма нищо. Единствено президента, колкото и да е послушно, трябва да послушам на народа, да си наложи ветото и да приключим тази работа. Не ги трябва контактна група, не ги трябва представители. Искаме само едно нещо. Този закон да го върне президента, да си отиде в парламента и да го оправят. Да махнат всички тия глупости от него. Ами и това е начина. Има парламент, да си свърши работата както трябва, а не да урежда интересите на някакви мутри. На гражданството на закона. Гражданите си предлагат за момента да не създаваме никакви контактни групи, а да намерим начин да свържем нашите организации и да настояваме за политическите партии в България 23 години вървят срещу гражданите. Затова ние гражданите предлагаме на база на документ карта за гражданско управление да предложим на политическите партии реформа в законодателството. Ние искаме да намерим начин политическите партии да се реформират. Те нямат право на нищо друго по закон и по конституция. Който желая да даде. Само да попитам дали този закон е лобистки, защото аз видях хора с сноуборд, които искат да гледат дърветата и да се движат между тях.
Започва се от ранна пролет и се кара до късна есен. Аз живея в гората вече 4 години. Нямам съседи, само дървета са ми съседите. И повярвайте ми, дърветата намаляват за всеки ден. Така че пак ви казвам, това е половината работа. Другата половина е да отидем горе в гората и да си пазим гората. Да гледаме се как се изпълняват работите си. А защо е по-добре?
да се съпуска. Колко стане, не ще кажа утре. Защото съм си взел билет.